Директно започвам по темата, като първо да кажа каква е идеята ми с този вебинар и защо го правих. Ам, Хората, които се интересуват от астрология, са много повече така с някакви бегли познания, с идеята за зодия. И това е най-популярното нещо, което всички знаем, каква е нашата зодия, но това далеч не изчерпва информацията, която се съдържа в хороскоп. Тоест, наталната карта, както я наричаме в астрологичната наука, материя, е нещо като карта на нашата душа. И в нея могат да се видят абсолютно всички мотиви, несъзнателни или съзнателни, които човек има за неговото поведение, за темперамента му. И оттам вече да се търсят различните, само секунда да на различните причини за нездравословно най-вече поведение. Но и здравословно, разбира се. Първо да започна с това да ви се представя набързичко, като няма много да отделям време на това, защото не искам да ви ангажирам, не ми е това идеята, но все пак нека да кажа, за да знаете кой стои пред вас. Занимавам се с астрология в последните 10 години, малко повече, и преподавам, консултирам. Също така наскоро завърших една книга, която се разпространява безплатно и която е качена в сайта на Astro Studio. И можете съвсем спокойно да си я изтеглите, ако ви е интересно за повече информация. Това е психологически прочит на хороскопа, ръководство за начинаещи и напреднали съм я нарекла, което включва един много обобщен прочит на наталната карта, който може да ви даде поглед над нея. И можете да хвърлите едно око на собствения си хороскоп и на този на близките хора, без, разбира се, да претендирам за някаква дълбочина и за пълен анализ. Няма как в 88 страници това нещо да го опиша, все пак е цяла наука, която се учи с години, но можете от него да се ориентирате за вас ли е астрологията или не е за вас. И разбира се, това нещо може да се случи и на днешната ни среща. Поглеждам така от време на време чата, дали някой не ми е писал. Така че аз ще ви оставя в чата едно линкче с повече информация за мен. Няма смисъл сега да изброявам къде съм завършила, какво, защо. Можете да си го погледнете, ако ви е интересно. Иначе, относно квалификациите ми са психология и астрология в различни такива учебни заведения. С какво ще се занимаем днес? Тъй като хороскопа, като път, като средство за себепознание е, може би, една от най-силните негови положителни страни. Или, както казах преди малко, това е методика или инструмент за опознаване на душата, за опознаване на личността. Обаче първо да видим какъв е смисъла на това, защо изобщо трябва да познаваме себе си. И след като обсъдим този въпрос, който мисля, че звучи елементарно, но не винаги така сме го мислили от всички гледни точки, ще ви дам моята, която е най-вече психологически обоснована и на база на моя опит от работата с клиенти. И след това ще разгледаме различните елементи на хороскопа, т.е. какво съдържа той. Ще се спра доколкото имаме време и доколкото мога на различните му елементи, за да може да схванете как работи цялото това нещо. И да имате ориентир. Мисля, че след като приключим, ще можете така да, поне собствената си натална карта, някои неща да се опитвате да интерпретирате. Но това имайте предвид, че много начална информация. И накрая ще отделя малко време за практика, за да можем да разгледаме вашите натални карти. Разбира се, може и на някой ваш близък човек, но предпочитам да бъде на някой от участниците, защото е най-добре лично да може човека да разкаже как се чувства, какво преживява, какво му се случва и да ми даде обратна връзка, да видим евентуално моята интерпретация, той как я усеща, как я чувства.
Така както казах, това е много обобщен вариант, който ще ви покажа днес, но пък може да ви ориентира за това дали астрологията ви допада, защото има много различни варианти човек да опознае себе си, ако иска да го прави сам, а не с ментор, т.е. не с терапевт, не с консултант. Има много различни, вече са толкова много популярните методики в съвременния свят. Даже освен астрологията, тарото, human design, нумерология, всичките тези методи помагат за себепознанието. Кой ще изберете? Няма, според мен, кой знае какво значение, защото ще стигнете винаги до един и същи отговор. Тоест, това, което се съдържа вътре в нас, такива каквито сме, какъв път ще използваме, за да стигнем до него, мисля, че няма значение, просто всеки трябва да намери своето. И да видим дали астрологията е вашето нещо. А пък ако решите, че ви допада и че ви харесва моята методика, можете да влезете в сайта на Astro Studio. Просто напишете Astro Studio в Google, аз накрая ще оставя контакти, но това е най-лесният начин. И там може да разгледате различните обучения. Като на 5 октомври започваме курса за начинаещи, който е с продължителност 3 години и накрая получавате сертификат на края на това обучение. Така че сериозно е обучението с психологическа насоченост и с една много съвременна и практичен подход и съвременен подход към анализа на хороскопа. Не толкова вкопчването в прогнозите. Но все пак има и прогнози, естествено. Едно от основните интереси, т.е. основните неща в хороскопа, които привличат вниманието, особено на широката аудитория. Хайде да видим каква е идеята на това да погледнем вътре в себе си или каква е идеята на себепознанието. Ако имате някакви разсъждения, ще се радвам да ми ги споделите. Просто ме прекъснете или ми се обадете. Аз ще дам думата. Карл Густав Юнг е основоположника на аналитичната психология, която е направление в психотерапията. И той е използвал много различни интересни методики в работата си. Той също така е психиатър, разбира се. Един от които е астрологията. Освен алхимията, тарото и така нататък, там юнгианските концепции са много силно застъпени в психологическата астрология. И Юнг е казал, този, който гледа навън, мечтае, а този, който гледа навътре, се пробужда. И колкото повече научаваме за себе си, толкова по-будно живеем и толкова по-осъзнато. Сега, честно казано, малко е спорно дали е хубаво да знаем толкова много, защото колкото повече знаем, понякога това води до едни такива депресивни мисли. Човек започва да гледа твърде философски на нещата и започва да поради по-всеобхватното мислене да ги приема не толкова идеалистично, т.е. вече да не мечтае толкова много, но пък дара на това да познаваме себе си наистина много ценен. Ние живеем по-удовлетворено. Понеже си мислим, че знаем какви сме и знаем кои сме, знаем какви сме, например, да кажем, аз смятам, че съм много енергична, или интелигентен човек съм, възпитан човек, или пък аз много обичам децата, обичам домашните животни. Добре, това е, което смятам, че съм. Но дали всичките тези качества наистина са автентични за мен? Или те са качества, които с времето, от раждането ми до сега, съм усвоила или съм попила от средата и от хората и преживяванията, с които съм се сблъсквала. Родители, учители, приятели, социална среда, работа, всичко това се получава като едно наслояване върху нашето ядро. И ако считаме, че нашата автентична същност, това, което е нашето ядро, върху себе си има много наслоени пластове
ние имаме необходимостта много пъти и би било добре да тръгнем по този път, да отместим тези пластове, т.е. да ги отлюпим един по един или да ги устържим един по един. С помощта на нещо, разбира се, на някаква патерица, на някаква подкрепа и да стигнем до ядрото, за да видим автентично кои сме ние. Защото още от раждането ни нататък върху нас са се наслоили твърде много норми, изисквания. На първо място това са родителските модели, средата, в която сме родени, ако щете и рода и квартала, дори в който сме родени. Какво е имало там като модели, с какво сме се сблъскали, след като излезем от дома и вече някой ни е възпитал по определен начин, сме срещнали нормите в обществото и трябвало да се съобразим с тях. Тоест тази наша автентичност е трябвало да се адаптира към всичкото това нещо. И разбира се, най-широкия кръг културната и религиозната ни принадлежност, които са нещо, което също ни обуславя. Независимо дали сме атеисти или на коя религия сме последователи, това няма значение, но това е част от нас. И понякога покрива автентичността ни по начин, който не ни позволява да стигнем до това наше ядро. Между другото, колкото по-сурово сме отглеждани, колкото по-авторитарни родители сме имали или ни е налаган някакъв определен модел на поведение, толкова по-дълбоко може би е скрита нашата автентичност. Нашите истински желания, нашия истински аз. И тук вече идва ролята на хороскопа, който може да ни покаже какво е нашето ядро. Наистина, ако съм с убеждението, че аз съм студен човек, например, защото цял живот са ми казвали, че трябва да бъда емоционално обрана, че трябва да бъда така по-дистанцирана, трябва да се стегна или някакви подобни неща. Сигурно някой от вас е чувал такива определения за себе си. Човек се адаптира към тези етикети или човек се адаптира към тези изисквания, но всъщност дълбоко в себе си усеща, че нещо не е наред, че има някакво разминаване между това, което отвън му казват и това, което той чувства. Но това не е нещо, което се случва за един ден. Тоест, себепознанието е процес, който трае цял живот. Разбира се, то няма край. Така че в някакъв смисъл хороскопа може да ни помогне. Сега тук отивам към много философска тема, нали, не може да ни помогне никога до край, защото да разгърнем себе си зависи от нашите действия. Не само от това да се познаваме. Но за да можем да се развиваме, да прогресираме, е добре да познаваме автентичното си ядро, автентичната си същност в нейната цялост. Защото ние, кажете ми, ако много се отклонявам в така психологическа насока, но все пак мисля, че тия концепции са важни, за да насложим върху тях наталната карта. Ние всъщност се състоим от различни части или, както ги наричаме, подличности, които понякога искат много различни неща. Понякога са в конфликт една с друга. Да кажем, едната иска да създаде дом и семейство, другата иска да бъде абсолютно свободна. И тези конфликти също могат да се видят в хороскопа. Това са конфликтите между различните части от нас, които всъщност ни движат напред и които ни създават динамика в живота, но пък ни правят и невротични. Вижте колко много информация можем да получим от наталната карта. Друго, което можем да видим е, да кажем, някакви модели в живота ни, които се повтарят. Например, влизам в еднотипни връзки, влизам в взаимоотношения, които са... Опитвам се да си пусна да ви видя, обаче ще не се получава. Винаги влизам в взаимоотношения с обсебващи партньори или с ревниви партньори, да кажем. Така че тези повтарящи се модели, те ни създават, разбира се, някакъв дискомфорт. И ние се чудим откъде идва това нещо. Естествено, че
Като психолог ще кажа, идва от най-ранната среда на човека, но как да работим с това, какво да направим, какво да предприемем. Тук също хороскопа може да ни бъде полезен. И тук съм ви сложила един пример, който съм го сложила, за да може просто да видите как изглежда наталната карта. Извинявайте. Чисто като визия на външен вид. Наталната карта, това е хороскопът. Може би някои от вас са го виждали, може би не. Когато се раждаме, много е важен часът ни на раждане, в деня, датата, часа и мястото на нашето раждане. Ако погледнем нагоре към звездното небе, в този момент от това място, ние ще видим определена конфигурация от небесни тела. Планети, звезди и така нататък. Тази конфигурация, не знам дали се вижда, ако я хванем и я проектираме, т.е. я нанесем върху лист хартия, или в случая както е на компютърна програма, ще получим ето тази проекция на звездното небе върху картата. И това е нашия хороскоп. Тоест, хороскопа представлява подредбата на именно тези небесни тела. Ще ви кажа после и за тях кои са. По именно този начин, в момента, в който, да кажем, аз съм родена. И на това място, от тази гледна точка. Затова се взима и мястото на раждане, защото, разбира се, на различните географски ширини и дължини по различен начин е изглеждало звездното небе в момента на нашето раждане. Така че и това има значение. Тоест, това е един уникален момент от вечността, който няма да се повтори никога повече. Така както едно към едно няма да се повтори, със сигурност. Така както нашата личност е уникална и тя няма да се повтори. Ако имате някакви въпроси, пак ви подсещам, пишете ми в чата, аз ще ги проверя. След това и ще ви отговоря, защото предполагам, че не ви е удобно да ме прекъсвате. Аз нямам нищо против. Обаче не мога и да открия как да ви видя и както и да е, къде сложих екранчето с хората, че и себе си не виждам, важното е вие да ме виждате. Да. Идеята тук е, че всеки е уникално човешко същество и може би ще попитате какво се случва с близнаците. Вие ме виждате чудесно. Съжалявам, че аз не ви виждам, но ще намеря начин до края на вебинара или някой, ако ми подскаже как да го пусна, но ще се радвам. Докато говорим за близнаците, бих казала с две думички, че все пак не само близнаците, но има и други хора, които се раждат в един и същи час, минута и секунда и на едно и също място и ден, които, разбира се, ще кажем, нямат една и съща съдба или нямат едно и също развитие на живота. Да, защото освен хороскопа, който можем да кажем, че е даденост и ние не си го избираме, има много други фактори в живота ни, които ни оформят като личности. Тоест, хороскопа, разбира се, не изчерпва абсолютно всичко, което се случва с нас. Не го изчерпва, но го засяга със сигурност. Засяга един или друг фактор в живота ни. Няма нещо в нашия живот, което да не е илюстрирано в хороскоп. Тоест, някой да дойде на консултации и да каже, защо съм толкова дистанциран, да кажем, или защо съм толкова прибързан. И това нещо да го няма в хороскопа, да не се вижда от никъде. Защо съм толкова нерешителен? Не знам, нямаш такива положения в хороскоп. Такова нещо няма. Всеки един фактор го има някъде засегнат. Но хората живеят в различна среда. Дори близнаците, те може да живеят в една и съща среда, но отношението на родителите не може да бъде еднакво към тях. Тоест не може да
една и съща емоция да изразяват и към двете деца, просто защото те са две отделни личности. Казвам го и от личен опит, защото аз имам близнаци и наблюдавам двама души на и съща натална карта как се развиват. Но това е отделен въпрос. Просто исках да отговоря на този евентуален казус, който много често възниква, когато кажем, че всеки е уникална личност. Да, ама родените в един и същи ден и час, как са уникални? Уникални са поради средата. Между другото, ако кажем, че човек е формиран от онова, с което се ражда, поне в тази концепция вярвам аз, че ние не се раждаме бяла дъска, табула раса, а се раждаме с някакви заложени дадености, да кажем, ресурси или дефицити, които след това развиваме. И тези дадености в психологическата астрология се разглеждат като гъвкави или възможности, които ние можем да реализираме. Понякога са и блокажи, пречки. Но винаги имаме личен избор и имаме воля, която можем да упражним. Това е една от разликите, да кажем, между класическата или по-старата трактовка в астрологията и по-съвременната, че все пак отчитаме правото на личен избор на човека. В нашия съвременен свят това е безспорно, че ако вземем едно или друго решение, то ще доведе до различни последствия. Виждайки тази графика, може би ви е познато това, което се касае до зодиакалните знаци. Предполагам, че ви е познато. Ето тези символчета, които са във външния кръг и които са в различни цветове, това са зодиакалните знаци. Като започнем от Овен, Телец, Близнаци, Рак и така нататък, ще ви ги кажа по-късно. Това са зодиакални знаци. Тези пък елементчета тук, ето тези вътре, които са, това са планетите. Къде са били планетите в деня и часа и на мястото на моето раждане? И тук съм взела един пример, 16 октомври 1984, човек, който е роден в 14:30 часа в София. На 16 октомври това е зодия Везни. Защо е зодия Везни? Какво означава изобщо зодия? Означава, че Слънцето по това време от годината, на тази дата, се намира в знака Везни. Ето това е планетата Слънце или светилото, а това е знакът Везни. По същия начин можем да видим и останалите планети. Луната е в Рак. Сатурн е в Скорпион. Венера е в Скорпион и така нататък. Сега ще ви покажа по-детайлно. Тук просто искам да видите как изглежда. И тези 12 зодиакални знака, в тях има по една планета. По една или повече, разбира се. И какъв е смисъла на цялото това нещо? За сега останалите неща не ги гледайте, за да не се обърквате. Аз след малко ще се върна пак на тази графика. И какви са елементите на хороскопа? Зодиакалните знаци, за които ви казах. Ето едно по-изчистено зодиакално колело. Това е не на конкретен човек, а зодиакалното колело символичното. Тоест започващо винаги от Овен и завършващо с Риби. Ето това е Овена. Тук вече мога да ви ги покажа. Овен, Телец, Близнаци, Рак, Лъв, Дева, не знам дали се вижда добре настрани, Везни, Скорпион, Стрелец, Козирог и това, Водолей и Риби. Ако нещо сте изпуснали, ми кажете. Това са зодиакалните знаци. Всеки един от тези зодиакални знаци, връщаме ето тук, присъства в нашата натална карта по един или друг начин. Значи, представете си, ние сме носители на всичките тези 12 знака. Но някои от тях са по-силно изразени в нас. Човек, който е зодия Везни, там има някакъв акцент във везните. Да кажем, ето тук примерно в Риби, той няма нито една планета в Риби. Тоест, не е толкова силно застъпен този знак. Но имайте предвид, че всички носим
по някакъв начин или срещаме в живота си по някакъв начин един от тези 12 знака. Вече как точно, това може да се види в индивидуалния хороскоп. Но да кажем, че аз никога и по никакъв начин не мога да действам като дева, да кажем. Ами, няма как да бъде така. Тоест, все някъде в живота си човек среща качествата на този знак или ги проявява. Но ще кажа за това по-късно. Тези 12 знака, всеки от тях има определени качества. Познавате, може би, някои от тях или най-малкото знаете си собствената зодия, така че знаете и знака в какво се изразява. Примерно, Водолея е свободолюбив и бунтарски настроен, гледа към бъдещето. А, Телеца пък е свързан с сигурността и винаги иска да стъпи на здрава почва. Лъва, да кажем, така му допада да бъде център на внимание, чувства се уверен. Всеки един от знаците има своите качества. И освен, че те си имат собствени характеристики, както виждате, те са разделени на различни цветове. Имаме едни червени знаци тук. Овен, лъв, стрелец. Това, което ги обединява, овена, лъва и стрелеца, е тяхната стихия. Всеки от 12-те знака попада в една от 4 стихии. Огън, земя, въздух и вода. Освен, че всеки си има качества, овена, да кажем, е по-настоятелен, по-конкурентен, лъвът е изключително уверен, щедър. Стрелецът, говоря в момента само за огнените знаци, стрелецът пък е с по-положителен, така по-положителна нагласа, опитва се да надскочи границите, гледа по-генерализирано на нещата. Всеки от тях си има собствени характеристики, но имат и нещо, което ги обединява. Защото принадлежат към една и съща стихия, стихията огън. Тоест, овена, лъва и стрелеца имат нещо общо. И това са, да кажем, много са, но характеристиките на стихията огън. А те са свързани с творческото начало. С това човека да бъде индивидуалност, човека да има усещането за стабилна личност, за това, че света, да не се обиди някой сега тук с огнено слънце или огнена зодия, но огнените знаци не се адаптират към средата, те се стремят да адаптират средата и условията към себе си. Много искам да ви видя, обаче аз съм родена с ретрограден Меркурий и винаги имам проблеми с техниката. Сега обаче, докато говоря, искам да ви виждам. И ако някой от вас работи повече с Zoom, много ще се радвам някъде да ми напише и да ми каже как става това. Защото вече почвам малко да... Така. Да, напишете ми, моля ви, ако знаете. Това е за огъня. С по едно изречение, просто да го имате предвид. Следващата стихия е земята. Телец, Дева и Козирог. Тоест, това са трите знака, които тук ги виждате в зелен цвят. Естествено, това е елементът Земя. Земята пък е свързана с стабилност, така че тези три знака се стремят към материална най-вече стабилност и са по-ориентирани към реалността. Не към творчеството като огъня или към себеутвърждаването, а към реалността и към това, което е разумно и което е възможно. Много други неща, но това са 2 думи. Въздухът пък, близнаци, вижте ги тук с жълтичко, близнаци, везни, водолей, това са трите знака, които са свързани с комуникацията и с интелекта, с социалния контакт, с
общуването на вербално ниво, на интелектуално ниво с другите. Общо взето комуникацията, връзката ни със света, но не емоционална, а интелектуална, социална. И водата, рак, скорпион и риби, можем да ги обединим под шапката на емоцията. Това са знаците, които са свързани с емоционалната близост и емоционалните ни контакти с другите. Това са знаците, които ни учат как да бъдем съпричастни, да се грижим за друг човек, въобще да се интересуваме от друг човек, да се свързваме на емоционално ниво. Така че, виждате, по три знака принадлежат към определена стихия. Започваме тук от съвсем самото начало. И ако нещо не е ясно, ще ми кажете. Имаме зодиакални знаци и стихии, към които те принадлежат. Имаме планети, които участват, и тези планети, връщам отново тук, се намират в определен знак. В момента на нашето раждане, в момента на раждането на този примерен човек, Марс, това е знакчето за Марс, клифа на Марс, се е намирал в знака Козирог. Юпитер се е намирал също в знака Козирог. И това означава определено нещо. Работи се в този вариант, защото може да намерите много различни вариации на интерпретация на хороскопа. Класическа, антична астрология, сидерична, нали, тук вече влизаме в съвсем друга тема, но в този, който аз ви показвам, западната школа, така наречена в астрологията, работи с планетите от Слънцето до Плутон. Тоест това са, тук може да ги видите извадени: Слънце, Луна, Меркурий, Венера, Марс, Юпитер, Сатурн, Уран, Нептун и Плутон. Включително Плутон, независимо, че го изключиха от Слънчевата система, защото е прекалено малък и е планета Джудже, но той работи много силно в астрологията. Има много други, има арабски точки, има неподвижни звезди, има фиктивни такива точки, които са в хороскопа и са там, защото се основават на някакви изчисления, а не защото представляват небесно тяло. Но това за сега ще оставя до тук, за да може да знаете основните неща. Така че всяка планета се намира в определен знак. И освен тези неща, знаци и планети, имаме и домове. Нещо, на което много хора им е супер непонятно и като чуят астрология казват на мене: шести дом ми е в Луната, и някакви такива неща, и това е много забавно, защото звучи много неразбираемо. Да, има домове или някъде ги наричат къщи, първа къща, втора къща. Всъщност тези домове какво представляват? Ето ги тук, където виждате цифрите. Асцендент, ще кажа отделно за него, или първи дом, втори, те са 12, разбира се. Първи, втори, трети, четвърти, който също си има наименование, пети, шести, седми и така нататък до 12 дом. Това е другият важен елемент в наталната карта. И сега, какъв е смисъл на цялото това нещо? Виждате, че планетите, освен в знак, ето Луна в рак, те се намират и в дом. Тоест тази Луна тук се пада в пети дом. Тук почва пети, тук почва шести, значи тя е в пети. Какво значи цялото това? Ето ги всъщност планетите, аз съм ги извадила отделно. Планетите в наталната карта можем да ги наречем главните действащи лица или ролите или актьорите на сцената. Ако си представим, че нашата личност е така структурирана, че тя е една сцена, на която излизат различни актьори, които искат различни неща, разбира се. Някои от тях искат едни и същи неща, което е добре за нас, но други от тях са в конфликт. Тези актьори, тези главни действащи лица са планетите. Какво имам предвид? Планетите са нашите мотиви. Какво значи мотив?
мотивът да стана и да отворя вратата, мотивът да направя днес този вебинар, мотивът да се омъжа за този човек. Ние имаме различни мотивации, които ни подтикват към някакво поведение. И тези различни мотивации са илюстрирани от планетите. По какъв начин? Само да видя нещо. Така. Ще взема един пример. Например, Марс. Планетата Марс представлява нашия мотив да бъдем самостоятелни. Във всеки от нас живее такъв мотив. Няма човек, който да няма Марс в наталната си карта и няма човек, който в някаква степен, в някакъв план, да не се стреми към независимост. Марс е онова, което ни подтиква да бъдем независими личности и да не се сливаме с другите. Марс е също нашия мотив да действаме, да направим нещо. От това да стана и да отида до спирката на метрото, до това да организирам новата учебна година, да кажем, и новите курсове. Това също е Марс. Действието. И как точно се извършва това действие. Сега, нека да дадем и друг пример, за да не е само това. Например, Венера, която е в основата си. Всяка планета има много, много нюанси, много мотивации. Сега ви давам с по две думички, за да видите какво представлява. Венера е мотива за удоволствие и много други неща. Но да кажем, всичко се върти около удоволствието при Венера. И във всеки от нас живее по една такава подличност, която ни помага ние да получим удоволствие от този живот. Сега колко е силна тая подличност, колко силно ни дърпа към нещо, колко невидима или ние изобщо не я чуваме. Но все пак я имаме. Всеки един от нас я има в себе си. И освен това, Венера е и нашата ценностна система. Онова, което ни кара ние да правим избор. Това е ценностната ни система. Отивам в магазина, имам два пуловера, червен и син. Аз ще направя избор според някакви критерии. И тези критерии се основават на нашата Венера. Тоест тя ни подтиква ние да имаме лични критерии. И пак се връщам на онази схема, която ви показах за автентичността. Нашите лични критерии понякога са много замазани, така да се каже. Много са покрити от някакви външни фактори, от някакви външни изисквания, от желанията на други хора, желанията, които, да кажем, родителите са имали или брат, сестра в ранна детска възраст и, например, моите желания не е имало възможност въобще да съществуват. И в този случай моята Венера, както се изразяваме на астрологичен език, или моите критерии за избор, аз изобщо мога ли да правя избор, са отишли толкова на заден план, че аз изобщо съм забравила какви критерии имам и кое е важно за мен. И отивам и си купувам синия пуловер и не съм, след това не се чувствам добре. Слагам го някъде в гардероба и не го нося, без да имам представа защо. Защото някой ми е вменил, че да се носи червено е, да кажем, привлича твърде много внимание. Тоест, критериите ми за избор са се променили твърде много, до такава степен, че аз не знам кои са мои и кои са чужди. Та това е Венера. И много други неща, разбира се, нашето самочувствие. Всеки човек има самочувствие, което се опира на най-различни фактори. Всичко това може да се види според Венерата в картата ни. Ще се върна после на други примери, за да може да видите разликите между планетите. И зодиакалните знаци, видяхте, че планетите са разположени в зодиакален знак. Тоест, връщам отново тук, Слънцето е разположено във Везни. Меркурий, това е гливчето на Меркурий, разположен също във Везни. И ако вземем Меркурий като пример, планетата е действащото лице.
В случая този актьор е Меркурий. Това е нашия мотив за комуникация. Най-общо казано, да влезем във връзка с другите, със света, да говорим. Първо, като сме децата, проговорим изобщо, да почнем да четем, да учим, да се образоваме. Ето това е Меркурий. Обаче, как комуникираме, вече ще определи знака на тази планета. Видяхте, там Меркурий е в знака Везни. Слънцето е във Везни, Марс е в Козирог. Всяка една планета се намира в един знак. И ако планетата е мотива, както казахме, зодиакалният знак ще й придаде нюансите. Тоест, това е костюма на този актьор. Как го прави той това нещо? Как е облечен? Как действа? Ако Меркурий е нашия начин на комуникация и той е поставен във Везни, всеки от нас има определен начин на комуникация. Някой е по-срамежлив, по-интровертен. Когато е в нова компания, първо изследва, наблюдава, след това влиза в контакт. Друг пък може да говори на много и най-различни теми. Трети пък не обича разговорите за битовизми, обича да разсъждава по философски въпроси. Трети се налага, повишава тон. Всеки комуникира различно. И това може да се види според положението на Меркурий в наталната ни карта. И в случая в нашия пример е във Везни. Което какво ще рече? Хайде тук малко можете ли да предположите? Ако начина на комуникация е по Везните, да кажем, Меркурий е само начин на комуникация, така го приемете. Знака Везни пък е един много фин, много деликатен знак, толерантен. Слънцето е във Везни тогава, когато деня и нощта са абсолютно равни. Тогава стартира знака Везни. Така че той носи в себе си уния качества, свързани с равнопоставеност, с толерантност, с компромис и с сравнение най-вече. И сега взимаме комуникацията и я слагаме в един деликатен и толерантен знак. И това вече ни дава много добър поглед над начина, по който този човек общува, учи, влиза в социален контакт. Ако щете, пише, чете, как изобщо, даже как се държи в социалните мрежи. Това е Меркурий. Всичкото това е Меркурий. Как учи чужди езици, какъв му е афинитет към какво, какви са му интересите, начина на мислене също е Меркурий. И сега мислим. Добре, начина на мислене, ако е по Везни, значи този човек винаги мисли, че има и друга опция. Или че има и други хора, с които е добре да се съобразим преди да вземем решение. Или докато говорим, е хубаво ние да се изслушваме. И ако някой крещи и повишава тон, ми е изключително трудно да поддържам този разговор, ако имам Меркурий във Везни. Защото имам съпротива към това нещо. Защото съм деликатен в изказа си. Също може да говори за един по-фин изказ. Не е задължително всеки човек, който има Меркурий във Везни, да се изразява с метафори, с някакви изключително много прилагателни да ползва или да бъде много така красноречив, но общо взето, вече с каква сила ще бъде, това зависи от много фактори, но ядрото е Меркурий във Везни. Този човек се стреми да запази баланс в разговора. И обикновено начина на изразяване, изказът му не е остър и не е нараняващ, а се стреми да се адаптира към ситуацията и към човека, който стои срещу него. Тук говорим обаче само за изказ. Не говорим за цялата същност на човека. Защото той може да си има други планове и друг начин на действие, който е много по-категоричен или много настъпателен, много други неща. Но как ще си облече мислите в думи, всичко това се случва само по Везни. Тоест,
фино, внимателно и с подбрани много, пак ми идва да кажа внимателно, но то всъщност той не внимава толкова много Меркурий във Везни, а по-скоро отвътре му идва ненараняващо за другите. И това е много важно. И сега, за да направите разликата, ще сложа Меркурий в някой друг знак. Дайте ми един знак. Някой знае ли си Меркурий къде му е? Ако си го знаете, ама си пуснете микрофончето. Ако се притеснявате, аз ще кажа един. Ами нека да е в Дева. Например, Меркурий в Дева, хайде, че е до Везните. Когато говори, Меркурий в Дева е изключително аналитичен. Него не му е чак толкова важно дали няма да обиди някого и дали няма да повиши тон. Той пак е доста обран в изказа си, но говори много конкретно. Говори за практични неща, говори за неща, които могат да дадат резултат, в които има някаква схема, някаква последователност. Изказа му също така е много подреден. Обикновено граматически също, като пише, независимо къде пише, винаги ще използва абсолютно всичките препинателни знаци, винаги ще бъде много, много точен в начина на изписване на думите. Никога няма си позволи на шльокавица да пише дори някъде в мрежите. Просто Меркурий в Дева комуникира по един много чист и правилен начин, ако може да кажем, кое е правилно, нали, според кого, но да кажем общо приет. И начинът му на мислене е свързан с това как да се намери схема, за да се реши някакъв въпрос. Тоест, девата търси решения и то практични, разумни, някакви такива абстрактни разговори или да кажем както при Везните за изкуство, за красота, не са приоритет на Меркурий в Дева. Там приоритета е как да решим въпроса, първо, и второ, как да поправим несъвършенството. И затова Меркурий в Дева, когато говори, когато общува с вас, може някой от вас да има Меркурий в Дева, е много чувствителен към несъвършенствата. И ако някой казва, примерно, училища и летища, а не училища и летища, той веднага ще го усети това нещо. Дали на вас може да ви мине по кръвшите, но той ще го усети, че нещо не е както трябва. Защото в Девата има един много силен стремеж към съвършенство. И то не толкова идеалистичен, както примерно Водолея, рибите, а по-скоро практически. Има си някакви правила, има си някаква точна подредба и начин, по който нещата се правят, и ние е хубаво да спазваме този начин, за да бъде всичко наред. Ето това е Меркурий в Дева, пак казвам, в комуникацията. Мисля, че го схванахте много добре. Планета в знак. Планета в знак. Ще дам още примери, разбира се. Но искам още нещо друго да ви кажа. Надявам се, че не ви идва много. Я да видим и в чата кой пише. Галя има Меркурий в Дева, нали? Меркурий в Дева. Да, и е много точно, всичко е много точно казано. Не може да се разтакават така, да се разтягат някакви лукуми. Да, предполагам. И сега, аз пък имам Меркурий в Риби. Сега да ви кажа за домовете. Какви са тези домове, дето осми дом ми е в Уран. Извинявайте. Всъщност. Сега като един терапевт трябваше да забележа къде точно се закашля, за да мога да знам къде ми е проблема, на коя думичка. И какво издава това за мен, но аз изпуснах. Да, не е правилно да казваме 8 дом е в Уран, а Уран е в 8 дом. Или някоя планета се намира в този дом. Марс е в 6 дом, Слънцето е в 10.
Какво означава това нещо? Разбрахме какво е планетата и какво е знака, как действа тази планета. И тази планета работи и в конкретна сфера от живота. Или това е сцената, на която този актьор играе. Тоест, в домовете са сфери от живота. Сферите от живота, които присъстват в ам, живота на всеки от нас. И всяка една сфера, която се сетите, каквото и да помислите, го има разпределено, логически, разбира се, и обосновано в един от тези 12 дома. Партньора ми попада в 7 дом или десцендент. Приятелите ми попадат в 11 дом. Травмите ми попадат в 8 дом. Дома, семейството, от което произлизам, семейството, което създавам, това е 4-ти дом. Жилището, в което живея, това също е 4-ти дом. Тоест, те не са толкова наши части, например, моите желания, какъв партньор искам да имам, а по-скоро са, бих казала, реалност. Тоест, какво срещам в партньорствата, сферата на партньорствата и сферата на ежедневната работа, 6-ти дом. И зависи коя планета се намира в този дом, тя вече ще се прояви именно там, в тази сфера. Както казвам, 6-ти дом, да кажем, е дома на ежедневната работа, колегиалната среда, задачите, които извършваме всеки ден. Това е свързано не само в работата, но и в дневния ни режим. И ако човек има няколко планети в 6-ти дом, а може също да има и Слънце там, или Луна там, Марс, но има някакъв акцент в този 6-ти дом, прави ни впечатление. Това може да означава, че човека доста отделя, така доста е фокусиран върху работата си и то на едно такова по-ежедневно ниво. Или може да означава, много обобщено го казвам, не го приемайте на 100%, че винаги е така, но все пак може да означава, че колегите са много важни за него или че е професионалист, добър професионалист, а може и да е работохолик. Често при 6-ти дом е работохолик, ако някой от вас има там повече планети или Слънце там, може би знае, че това е изключително изпълнителен човек, защото мотивите му, както казах, мотива, примерно за действие, мисля, че дадох точно с Марс, да, с Марс дадох пример, действията, които извършвам. Марс. Поставяне в 6-ти дом. Енергията ми ще бъде много силно насочена в ежедневни и в работни задачи. Там ще влагам най-много, там ще горя, там ще съм най-инициативен. Марс. Това представлява. Тоест, това е сцената, на която Марс се развихря. И вече, поставяйки го в 6-ти дом, ние имаме сцена. Обаче как ще го прави? Ето ви Марс, например, поема инициатива, взима решения, действа, предприема някакви неща. Това се случва в работна среда, в 6-ти дом. Най-енергичен и активен е там. Обаче, да кажем, този Марс се намира в знака Телец. Сега трябва да кажа няколко думи за Телец, разбира се. Телецът е един знак, който винаги е насочен към крайния материален резултат. И той никога не си харчи силите така на хаос и не си влага енергията в неща, в които не е сигурен, че ще получи крайен материален резултат. И това, което постигне, то да си заслужава, но не само да си заслужава и така на приказки, или да е красиво, или емоционално, а да може да се види и да се пипне. Тоест, човек с Марс в 6-ти дом, в Телец, той ще бъде инициативен в работата си, но ще подбира само тези цели, които са изключително практични. И сега ще дам друг пример за тази комбинация. Пак Марс е в 6-ти дом, пак човек е много енергичен в работата си, обаче пък този Марс е в знака Овен. Овена е изключително напорист, енергичен, конкурентен и много, много самостоятелен.
И този Марс в Овен в шести дом, може би ще бъде наистина лидер сред колегите си, но той може да е избухлив на работното място. Той може да бъде и свръхнезависим, т.е. да му е трудно да се сработи. Има много изражения на Марс в Овен, а може и много успешно да ръководи. Т.е. да бъде един добър лидер, но да е трудно да излезеш на глава с него. Ако си му колега, тук говорим само за шести дом, само за сферата на колегиалните отношения. Виждате как има много финни разлики между един и другия знак. Една и съща планета, поставена в един знак и в друг знак. В една и съща среда, в една и съща сфера от живота. И сега си представете цялото това нещо, ако го сглобим. Тук имаме една луна в пети дом, в Рак. Или ето тук Марс. Марс, който е в Козирог, но е почти в 12-ти дом, т.е. аз бих го считала по-скоро в 12-ти и затова мога да ви кажа малко повече. Слънцето в 8-ми дом, ето го 8-ми дом в Везни и така нататък. Комбинацията от всичките тези фактори. И освен, че ние анализираме планета в знак, планета в дом, за да получим наистина цялостна картина, ние трябва да сглобим всичките тия фактори, т.е. да съобразим един фактор с друг. Защото човек може да е силно емоционален и да приема нещата много лично, луна в Рак, да кажем, въжи това нещо, но в същото време в други ситуации да бъде изключително обран, студен дори, пресметлив и не толкова емоционален. Марс в Козирог. И тези различни, пак ще ги нарека подличности, защото за мен това е най-доброто обяснение, най-логичното и най-удобното. Тези подличности имат помежду си някакъв конфликт. Тоест, трудно им е да се разберат. Сега аз професионалист ли да бъда, Марс в Козирог, или да се чувствам, луна в Рак, или да обгрижвам. Кое от двете да бъда? И тъй като и двете присъстват много силно в хороскопа ми, ще ми бъде трудно да ги съвместя. И тук вече идва ролята на така наречените аспекти в наталната карта. Тези аспекти представляват ето тези чертички, така наречени, тези линии, които са между планетите. Това всъщност са ъглови отстояния от една планета до друга. Това вече е въпрос на изчисления, положение по градуси, защото все пак това колело е 360 градуса и всяка планета се намира на някакъв определен градус. И това нещо може да се изчисли. На какво отстояние, да кажем, когато са една срещу друга, те са на 180 градуса, нали така, средата на зодиакалното колело или на всеки един кръг. Така че тези аспекти пък са изключително важни, но са една тема, която е за по-напреднали. Но имайте предвид, че те дават динамиката на хороскоп. Тоест, ние имаме мотив. Слънце, Луна, Меркурий, Венера, Марс, така. И вече единия мотив с другия мотив разбират ли се, в сблъсък ли са, подкрепят ли се, какво правят един с друг, как оцеляват. Сега ще прочета и въпроса. Това носят аспектите. Ели пита, когато върхът на дома е в края на знака, както тук. Ето вижте, това се има предвид. Четвърти дом, трети, четвърти, започва в края на Телец. Какво значение и роля изпълнява следващият знак? Тоест, когато ние говорим за домове, аз ще започна или малко по-далече, за да обясня, ние говорим и за сфери от живота и какво представлява тази наша сфера от живота. Да кажем, пак ще взема шести дом, за да ви е по-познато. Работната сфера. Всеки от нас има някакво ежедневие. Нали така? Някакъв режим, някакъв битовизъм, идва да кажа, но то си е точно така. Шести дом.
За да го опишем, в него може да няма планети, но това не значи, че ние нямаме работа. Имаме ежедневна работа, имаме и колеги. Те ще са описани от знака, който е на върха на този дом. В случая това е знака Рак. И в шести дом ние ще срещаме обстановка тип рачешка. Така да го кажа за най-лесно за възприемане. Така, например, дома, семейството, от което произлизаме и също така единия родител е свързан с четвърти дом и той може да се види там. Обстановката в дома ми, хайде оттам да тръгнем. Дори да няма планети, това е северен възел, който е фиктивна точка, така че не е небесно тяло, имайте предвид, просто тук не съм го махнала, мога да кажа няколко думички и за него. Четвърти дом е семейството, от което произлизам и също така обстановката, атмосферата в ранната ми детска възраст в моя дом. И дори ако там има планета, тя ще опише каква е била атмосферата. Да кажем, Слънцето е там, имало е родител, който доста е греел. Бил е много впечатляващ за нас. Може да няма планета, но ние пак сме имали семейна обстановка и среда. Тук няма планета, но върха на четвърти дом е разположен в знака Телец. И този знак ще опише нашата семейна среда. Надявам се, че го обяснявам достатъчно ясно. Нашата семейна среда в ранна детска възраст и защо нататък, докато сме живяли с родителите си, и семейната обстановка, която ние сами създаваме, е описана от знака Телец. Не изцяло, има и други фактори, но това е основно и можете да си го видите и да си прочетете нещо повече за знака, може и мен да питате, за да видите какво точно я описва. Телеца. Материална сигурност е имало в дома на това дете, когато е било дете. Може би не са били лишавани от много неща или поне са учени кое е ценното. Наблягало се на това да имаме подслон, храна, да имаме качествени неща и обикновено, предвид материални притежания, обикновено с телец на върха на този дом, човек наистина е имал благоприятна, финансово и материално благоприятна семейна обстановка. Това е било водещото. Може да не е било охолно, не винаги е така, но поне е имало някаква стабилност. Обикновено е имало стабилност. Стига да е само ето така, четвърти дом и Телец, нищо повече да няма тук. Защото ако има планети, добавят други нюанси. Това, което Ели питаше, това, че четвърти дом е в края на Телеца. Ако Телеца представлява едни 30 градуса от зодиакалното колело, и този четвърти дом върху му е чак в края на тия 30 градуса, това няма значение къде точно се намира. Всъщност нейният въпрос беше, започва в Телец и после имаме близнаци. Може после да дам пример с такава карта и може би Ели има такава карта. Това, че близнаците започват след това, няма значение в случая. Тоест, близнаците не описват, знака близнаци не описва семейната атмосфера, описана от Телеца, защото върха на четвърти дом е в Телец. Обаче, тук трябва да отворя една скоба. Ако тук имаше планета, примерно Слънце в близнаци, това вече е съвсем различно. В смисъл, тогава Слънцето в близнаци щеше да има огромно значение за семейството, от което произхождаме. И би го описало много ясно и точно. Така че има значение това. Но в случая, или това, което питаш, за вида за всеки случай, когато върха е в края, по значение и роля изпълнява следващия знак. Да, в случая няма кой знае какво значение. Гледаме си Телец. Така че това е, което мога да обобщя, без да се впускам в някакви съвсем детайлно. Предлагам ви, не знам вие какво ще кажете, да си направим една почивка от 10 минути, защото предполагам, че някой от вас може да има нужда.
Като отворите сайта на Astro Studio, там има, той с червеничко веднага се вижда, до безплатната книга и този хороскоп, който е авторски на Рали Сърцанова, моята колежка. И там са анализирани планети в знаците за вашата натална карта. Въвеждате си данните и това, разбира се, никой друг не го вижда, освен вас. И отваряте и там ще видите, също така може да си сравните дали правилно се ориентирате, ако сте опитвали сами да си анализирате хороскоп. Така как може да го направим това? Да кажем, хващаме Луната. Луната на един човек. Тя наистина е изключително важна точка в наталната карта. И освен Слънцето, Луната, Асцендента и Сатурн, това може да го запомните, тези 4 точки са фундаментални за личността ни. Това е фундамента на хороскопа. Слънце, Луна, Асцендент и Сатурн. Луната, Слънцето е аза на човек. Хайде това да кажа първо. Затова и зодията е толкова популярна, защото тя илюстрира нашия аз, т.е. отговаря на въпроса кой съм аз. Или какъв е моя път, каква е моята мисия, какво е моето ядро, моята уникалност, каква е. Аза ни. Малко е по-абстрактна концепция, докато другите могат да се видят и да се разпознаят в живота и в ежедневието. Но Слънцето това си е ядрото. Има хора, които не се припознават изобщо в слънчевия си знак. Различни причини за това. Луната пък е другия фундамент, изключително важен, защото освен аза ни и рационалното, това, което осъзнаваме за себе си, има и ирационално. Може би сте запознати, може би не, с това, че ние имаме различни части от нашата психика, съзнание и несъзнавано, или подсъзнание, както го наричат, или така, различни наименования има, които са преводи от различни езици. Несъзнавано би го нарекла по Юнг. И там можем да открием нашата луна. Тя е свързана с несъзнаваното, защото тя е свързана с нашите емоции. А емоциите са общо взето нашата инстинктивна природа. Те не подлежат на контрол. Разбира се, при зрелия човек би трябвало да може да ги контролира, но като цяло как се чувстваме не е нещо, което можем да управляваме. Тоест ние имаме отношение и емоция, изпитваме към нещо, която дали ще я покажем или няма да я покажем, това е вече въпрос на контрол и на зрялост. Но това, че я изпитваме, нищо не можем да направим. Чувствам се по този начин. Да, мога евентуално да предприема някакви действия, за да не се чувствам така, но не мога да не се чувствам, да кажем, този човек ме вълнува, защото, да кажем, буди някаква емоция в мен. Аз не мога да не се вълнувам, защото си го налагам. Нали, това няма как да стане. Или страх ме от нещо, емоцията страх. Да, мога да се науча, да не се страхувам от това, да не изпадам в паника дори и така, но самата емоция страх, не мога да си кажа стоп, няма да се страхувам и край, това да изчезне. Така че до голяма степен емоциите извират от несъзнаваното и те са трудни за контролиране и за овладяване. При някои повече, при други по-малко. Освен за емоциите, луната ни е свързана с нашите базови нужди. Сега, за да не се отплесна съвсем в описанието на луната, защото то е толкова обширно, само ще ги маркирам. Нуждите, които имаме, които ако не са удовлетворени, те са толкова базови за нас, че ние имаме чувството, че няма да оцелем, ако не са посрещнати тези нужди. Това са, разбира се, за всички нас въздух, вода, храна и подслон, но всеки от нас има и индивидуални нужди, които са свързани с неговата луна. И луната в хороскопа ще покаже от какво този човек има нужда и без какво той има усещането, че няма да оцелее. И сега, като помислим за нужда, тук съм сложила отделни зодиакални знаци, просто за да си представите как се различават различната луна и как се различават базовите потребности на всеки от нас. Първо с нуждата ще го направя. Да кажем базовата нужда, без която се чувства застрашен
човек с луна в Овен, това е знака Овен, луната е поставена в Овен има нужда от независимост. Да може сама да взима решения и да предприема нещо. Ако тази свобода е отнета и ако тя е зависима от някого, вече може да се невротизира. Или да стане тревожен човек, да стане всъщност тревожен невротичен. Това е. Да се страхува, ние не си го казваме така, страхувам се за живота си, но усещането е, че все едно нямаш почва под краката. За луната в Телец това е материалната независимост. Тоест една финансова самостоятелност, което понякога се бърка с меркантилност. А луната в Телец всъщност има нужда да бъде независима, ама нужда до степен живота ти е застрашен, ако не си независим финансово. Разбира се, от много други неща, но така, маркирано. Луната в Близнаци пък има нужда от диалог. Ако няма с кого да говори или ако живее с човек, който а, няма теми на разговор и не е интересно и също така няма разнообразие, близнаци все пак. Близнаците са популярни с, как казват, някакъв вид изменчивост на мнение, на поведение, но всъщност те търсят разнообразие. И луната в Близнаци го търси и ако някой секне това разнообразие, се чувства застрашена. Луната в Рак пък трябва да има споделеност, т.е. да има взаимно обгрижване между нея и близък човек. Тя има нужда от емоционална близост, смен, уют, имам предвид топло одяло, гушкане, стоене вкъщи, дом. Това са базови нужди за луна в Рак. Луната в Лъв пък, без да и бъде обръщано внимание, говоря тук не с някаква осъдителна оценка или критика, но наистина луната в Лъв има инстинктивна нужда от вниманието на другите. Говорим тук, да кажем, ако не е в някаква прекомерна доза, просто да й бъде засвидетелствено, че тя е ценна, че тя е уникална, т.е. човека с луна в Лъв е уникален, че нещата, които прави, са единствени и неповторими, което е факт, между другото, за всеки един от нас. Просто не всеки има тая потребност да го чува и да му бъде демонстрирано. И когато луна в Лъв не е оценена на среща или е подценявана по някакъв начин, нейните усилия, нейното и въобще нейното присъствие, това е направо заплаха за живота. А луната в Дева, ако няма яснота, ако няма чистота около нея и не се спазва добра хигиена, може да се побърка. Което означава не само хигиена да се търка пода и да се пуска в мукачка, а говоря и за хигиена на взаимоотношенията. Тоест чистота, яснота в взаимоотношенията, без някакви емоционални изблици, истерии, задушавания, ревности и подобни неща. Луната в Дева е доста аналитична и рационална. Така че това е нейната базова нужда. И наистина това може да се превърне и в маниакално подреждане, и в други неща, защото има нужда и от потреба около себе си. Пространството, дома. Ето това са различните нужди. Да, всички имаме нужда от вода и храна, но имаме и друга, една специфична за нас нужда. Някой от вас има ли луна в някои от тия знаци? Пуснете си микрофона, ако искате да Аз споделите. близнаци. Близнаци. Да. Добре. Общуваш ли с най-близките си хора? Доста. Имаш ли тая възможност? Да. Търся го определено. Мгм. Имал ли си момент в живота си, извинявай, че направо на ти минах, аз просто по инерция, Да. ако е удобно, момент в живота си, в който да няма с кого да комуникираш, да няма с кого да споделиш, най-малкото мислите си, не някакви съкровени тайни, просто кого да Да, чуваш. имало е такъв период. Мгм. Да, това доведе ли до криза, до тревожност? Да, някакво потиснато се едно тогава имаше. Мгм.
Да. Изолацията е най-голямата заплаха за луната в Близнаци. То буквално става като заплаха. Защото Слънце в Близнаци, т.е. човек зодия в Близнаци е различно. Слънцето в Близнаци няма да страда, ако няма с кого да говори. То ще излезе, ще намери начин. Докато Луната, понеже е свързана и с емоцията, тия нужди, те засягат и близките ни хора. Все пак, не е толкова общо да има с кого да си говориш, а по-скоро да имаш и близки хора около себе си и те да споделят твой начин на мислене, да имате общи теми на разговор. Правите ли разликата между Слънце и Луна? Защото много пъти казват, ето Слънцето в Рак, този човек е много чувствителен или Слънце в Риби. Ами, няма в Слънцето чувствителност. В Слънцето няма емпатия и съпричастност. Това са качества на Луната. Това са емоции. Така че Слънце в Рак има други мотиви. Например, то може да има целта да създаде семейство и да остави наследство. Но не е толкова силно да се обвързва емоционално. Надявам се, че така става по-ясно. Искам да обърна внимание тук на грижата, мисля, че ще ви е по-лесно, но май няма да се спирам на абсолютно всички знаци за всичките тия мотиви, защото ще ни изяде това от времето за практика. И все пак, когато влизаме в една връзка, искам на това да обърна внимание, че когато вече живеем с някого и връзката е дългосрочна, сериозна, споделяме общо домакинство и дом, вече Луната работи много силно. И това може да го наблюдавате спрямо хората, с които живеете. Не само партньори, ами останалите ви близки хора, деца, родители или ако живеете с съквартирант, няма значение. Луната работи много силно. И ние, когато се свързваме емоционално с другите, по някакъв начин показваме отношението си към тях и показваме, че нас ни е грижа. Не толкова да се грижим, да му перем и да му готвим, а че нас ни е грижа за него. И всеки го показва това по различен начин. Затова, между другото, възникват някои пъти разминавания в партньорските отношения, защото един има една представа за грижа, другия има съвсем различна представа и се чудим защо този човек казва, че ме обича, пък не показва това, което аз очаквам или от което имам нужда. Тоест, това, което моята луна има като нужда. Той си действа по неговата луна. И ако неговата луна е в Овен, всъщност неговия начин да покаже, че го е грижа и че ни обича, каквото и да значи тая дума, че тя има много различен смисъл в различните отношения, но да кажем стандартно, че го е грижа. Луната в Овен ще ни го покаже, като ни дава достатъчно независимост. И ни подкрепя в това да бъдем независими. Понякога това изглежда като незаинтересованост. Обаче Луната в Овен е много понякога прекалено доминантна. Иначе си е доминантна е, но в близките връзки имам предвид. Човека може да е със Слънце в Везни, Слънце в Риби, един такъв деликатен, разбран, както му казват за Везните, но Луната е в Овен. Тоест, все пак в много близките отношения, ако човека го е грижа за теб, той се опитва да те направлява. Дава ти идеи, сега постъпи така, ето това направи и започва понякога твърде много и да натиска в някаква посока, която той смята за правилно. Но това е начина да покаже, че него го е грижа. И би очаквал същата грижа и отсреща, това, което преди малко казахме за нуждите. Тоест да му даваме ние пространството да бъде независим и да направи нещата по свой собствен начин. Това би го оценила Луната в Овен много, би го разпознала и би се почувствал добре. Обаче Луната в Телец по различен начин. Там пък съвсем други приоритети. За да прецени, че някой го е грижа за нея, би донесло комфорт и би било знак за нея, че този човек я обича, ако го вижда в материален план, в реалността, която може да се види и да се пипне.
Дали ще е чрез някакви подаръци, дали ще е чрез... т.е. не е задължително някакви скъпи неща, макар че за Луната в Телец това би било вече много сериозен жест и би го оценила. Но нещо свързано също с телесния контакт, защото е много сензитивна Луната в Телец. Тоест, за да знае тя, че някой се интересува от нея и се вълнува, трябва да има допир, което, например, за Луна в Овен не е така. И виждате как някои неща много се разминават. И това в едно партньорство най-вече създава, както и между родител и дете. Защото майката също е свързана с образа на майката с Луната. Какви майки сме, какви са били нашите майки, за жените, нали, какви майки сме, как обгрижваме, то пак е свързано с този образ. И е интересно да се наблюдава, може да видите на себе си, на партньорите си, най-вече там много, много красноречиво се вижда, и на собствените ни майки. Защото нашата Луна илюстрира и отношението на майката. Майката, ако имаме Луна в Близнаци, може да е била доста млада, когато ни е родила, може да е учила още или просто да е супер комуникативна понякога до крайност. Може да е също емоционално дистанцирана, по-скоро приятелски настроена. Това е знака Близнаци, по-скоро бъбрива, общителна или просто с младежки дух или интелектуалка. Това е знака Близнаци и то описва майката. Така че много често и ние ще бъдем майки от такъв тип. Но пък един знак съдържа страшно много качества в себе си. Тоест не винаги е една или друга крайност. От много фактори зависи дали ще попадне в тази крайност. Така че кажете ми, имате ли някакви въпроси или можем да си продължим с практиката? На мен ми е интересно как Луната е реакции. Импулсивни или как реакции е Да, Луната? сега ще кажа. Реакциите са обикновено спонтанна част от нас. В смисъл как реагираме. И, например, ако някой ни съобщи, да кажем, земетресение се случва и ние трябва да реагираме. Или някой ни е обидил и ние реагираме. Някой ни казва нещо изненадващо, реагираме. Тоест, емоция някаква да изразим. То пак е емоционална реакция. Обаче, колко бързо, колко бавно, колко спонтанно, колко обрано, колко понякога, например, Луна в Лъв артистично, преувеличено или дори драматизирано понякога. Така както казваме, избухлив си, или реакциите ти са прекалено остри. Или Луна в Телец много бавни. Някой насреща седи и ти крещи и Луната в Телец изобщо не реагира. Докато мине през нея, докато го възприеме това нещо, докато реагира, минава повече време. Луната в Лъв реагира спонтанно, веднага, на секундата. И то обикновено с малко по-крайни такива, някой път са истерични, но не винаги. Нали, имайте предвид. По-крайни реакции. Леле, нали, от този тип. Смисъл може да са много в тая крайност на положителната емоция, радост, щастие, или в крайността на негативните емоции, където са страха, гнева, но те излизат много бързо. Отговорих ли на въпрос? Да, благодаря. Да, добре, моля. Някои са обрани Луна в Козирог. Трудно може да разбереш нейните реакции, могат да бъдат равни, а вътре да бушува. Затова емоции имаме всички. По-скоро тук Луната е как ги изразяваме. Затова съм отбелязала и емоции, как ги изразяваме и какви са ни реакциите. Затова давам винаги примера с земетресението, защото когато има заплаха, нашата Луна реагира.
веднага, за да ни... Това е нашия инстинкт за оцеляване. И там може да видите реакцията, понеже имаше преди 10-12 колко години земетресението в Перник. Ако някой живее тук наблизо, аз съм в София, може да си спомни как е реагирал. Реагирал е според неговата луна. Понеже някой имаше луна в Близнаци, може би обмислял бързо всички варианти, сметнал е, премислил е, всичко, което знае, веднага се е върнал в главата му, как трябва да се постъпи и така по-рационално е. А луната в Телец се е стреснала за живота си, докато реагира, минало известно време. Това е за луната. Другите знаци просто няма как да ги изчерпаме. Още един път само искам да ви кажа за курса, който започва на 5 октомври. Ще бъде всеки четвъртък. Ако искате, аз ще ви оставя едно линкче в чата. Даже мисля сега да го направя това нещо, за да не забравя. Аз ви го оставих. Да, извинявайте. Ако не съм казала, съм зодия Риби, така че това не е оправдание. Нали, зодията не е оправдание, но все пак. Някои неща се вършат много интуитивно. На 5 октомври започваме. Имаме една онлайн група, която ще бъде от 1 до 3 часа през деня за хората, които са си home office или имат малки деца, които спят. Мисля, че е много удобно и за сега има в тази група повече записани. А групата на живо си е стандартната, която всяка година имаме от 6:30 вечерта, на живо тук в нашата зала, където съм сега в момента, на Евгений Георгиев 79, срещу метростанция Васил Левски. Много удобно, бързо може да стигате и аз ви препоръчвам групата на живо, ако някой е решил, защото пък живия контакт няма нищо общо с това, което е онлайн. Но пак зависи на кой как му е удобно. И с една думичка да кажа, ако имате нужда от лична консултация и смятате, че аз съм вашия човек, може да пробвате, можете през сайта да си запишете час, там съм ги оставила свободните часове, директно си запазвате, без да има нужда да се обаждате, но разбира се, винаги може да ми звъннете. 1 час е консултацията, 70 лева е цената и е много важно да знаете часа си на раждане. Ако не го знаете, има начин да се изчисли, за да не се отклонява, може да ми пишете допълнително по този въпрос. Идеята на консултациите за мен винаги е да търсим решение. Не толкова аз да кажа какво ще стане. По-скоро мога да ви помогна да разберете какво е посланието на живота в момента и защо става така и как да излезете от тази ситуация, а не толкова какво ще стане, защото това означава да лишавам клиентите си от личен избор. Нямам това право със сигурност. И така, дайте да гледаме. Ще имаме време за 2 карти, като гледам. Галя се е записала. Добре, супер. Ще очаквам. Сега, има ли някой, който ще се жертва да му видим наталната карта? Аз бих. Добре. Кой каза, че не видях сам? Татяна. Добре. Сега аз пак ще си шерна екрана, защото искам да видите как изглежда. Сега, аз ползвам една програма, която името ѝ е Z, тя е руска. Вие, ако искате, най-лесно ще ви бъде да ползвате сайта astro.com. Но сега, за да мога да включвам различни опции и да изчистя, да направя картата така, че да ви е най-лесно, ще ползвам тази програма, но astro.com е най-добрия сайт, бих казала, с абсолютно всички необходими, дори на професионално ниво, фактори, там настройки и така нататък, така че може да си го ползвате и там да си въведете данните и да си отворите наталната карта. Защото има много сайтове и има и, то както и много литература, трябва да има някакъв филтър на това нещо. Нали, твърде много се така, наруиха, както и да е. Добре, Таня, може ли така? Да, може. Добре, кога си родена? На 24 декември 85-та.
А в колко часа? 12:50. На обяд ли? Да, 12:50 на обяд. Добре, а къде? Плевен. Окей. Сега да видим за танчето 24 декември 8:05, 12:50 на обяд в Плевен. Сега, наталната карта на Татяна изглежда сега, случайно или не, е подредена като знаците в зодиакалното колело, така както символично са подредени, така са подредени в твоята натална карта. Тоест, почват от Овен. Първи дом или асцендента е в Овен. Втори е в Телец, третия е в Близнаци, смисъл удобно като за група за начинаещи, което е много добре. Само едно нещо да попитам. Мгм. Сигурна ли си в часа? Часа на Ами, рождение? честно казано, майка ми си е писала дневник и часа, който е записала между 12:30 и 12:50. Да. Защото ако е 12:30, само искам нещо да погледна. Добре, за целта на нашето упражнение няма да има кой знае какво значение, защото ние ще гледаме по-общо, но все пак това си е един диапазон от 20 минути, който е хубаво да го така, да се Мгм. провери по някакъв начин. Но сега на този етап ще го гледаме така. Добре, има ли нещо, което конкретно искаш да попиташ? Или аз да опитам да ти дам някои така насоки или как да кажа характеристики, с които все пак да демонстрирам и на другите някои неща. Имаш ли Ами аз въпрос? нямам конкретен въпрос, така Мгм. че моля да интерпретираш както ти дойде. Ти си с луна в Близнаци и нещата, които казах за луна в Близнаци, разбира се, имат отношение тук. Мгм. А за да не ги повтарям, айде да вземем някоя друга планета тогава. Вижте, когато учим астрология е много... изключила съм си видеото, е много удобно да започнем с стихиите и това е базата по принцип. Преди да навлезете в планети в знаците, можете много добре да направите на някого, много добре спрямо едни начални познания. А, Някакво начало на психологически профил или поне да опишете темперамента, като разгледате колко планети има във всяка стихия. И това аз ще ви го покажа сега на ръка как да го правите. На много места го има изнесено като информация, но по-добре да го правите на ръка, да не разчитате на това, което е в сайта, защото всеки сайт е направен по различен начин, взимат тия и тия планети, така. Да преброите коя е водещата стихия. И тя ще ви покаже темперамента на човека. Понеже тук видях доста огън. Вижте, една, две, три, четири огнени планети. В разпределението на стихиите броим и асцендент, за който обаче няма да ни остане време днес да поговорим. Тоест, огъня има 5 елемента в него, 5 фактора. Водата, синичките, има 2, земята има 2 и въздуха има 2. Тоест, горе-долу поравно са останалите стихии, като огъня е водещ. И вече само тук можем да кажем, че танчето е, вижте колко много стрелец и асцендент Овен. Енергична, ентусиаст. Ентусиаст ли си? Мгм. Ще се Да. запалиш по нещо. Да. Мгм. Ориентирана към дългосрочните цели. Това, което в момента правя, е описвам знака Стрелец. Защото наистина тук има много силен акцент. И като видите така някой знак да натежава, просто голяма част от поведението на човека е мотивирано от това. Но всичкият този ентусиазъм и желание да се надскочат границите, да се прехвърли онова, което е битово, това, което е ограничаващо, това, което ни прави тесногради,
ам, и да кажем да станем по-широко скроени, да сме бухеми. Нали? Имаш ли такива убеждения, че така би било добре да бъде? Да, между другото, да. Ам, Обаче, все пак, тук има един Марс в Скорпион, който М. винаги казва, ами, добре, ние сега сме много ентусиазирани, нали, почваме ново начинание, но много внимавай. Когато предприемаш действие, който познава Скорпиона, сега може това да си го обясни, защо го казвам. Когато предприемаш действие, ти трябва да имаш много ясна и точна цел и ентусиазмът не ти се изпарява, а да си последователна в действията си. И рано или късно да постигнеш целта си, защото стрелеца като цяло, стрелеца и близнаците, както казват, като пеперутка, нали, могат да бъдат много, много, много подвижни, понякога твърде подвижни и да си променят желанията М. и нуждите. Но Марс в Скорпион така дава една индикация, че когато си поставиш нещо за цел и наистина тръгнеш, това е Марса в нас, волята, м, няма връщане назад. Тоест не е да умре ентусиазма, а целта се гони наистина до край. Да, има малко конфликт между тия две неща. Е, да, но не са в... Как Какво казваш? понякога наистина хващам ентусиазъм, обаче спихва в някакъв момент. Сега тук може да се види на какъв етап спихва, дали когато се сблъскаш твърде много с реалността, защото Слънцето е в Козирог. И нали, в един момент, в който това Слънце, все пак това е твоята автентична същност. Винаги да се съобразиш с правилата. Това може ли да стане изобщо? Или е някаква абстракция и някаква празна иллюзия? Слънцето в Козирог винаги подлага на съмнение, смисъл има доза скептичност в него. Мисля, че целият ти хороскоп говори за една борба между, тук обобщение да направя, между а, идеалистичното, погледа към бъдещето и изведнъж идва една цетка, един филтър. Може да го наречем цензура, собствената ти в по-широк план може да кажем и съвест, ама то не е точно съвест, ами едно такова съобразяване с нормите. Като, леле, това е супер яко, нали, искам да го почна, искам да се хвърля, искам да... Обаче чакай малко, ама имаш ли ресурса? Как ще стане това? Изпихва. Така ли гордо? Има нещо такова. А ти как би го описала? Ако не е точно така горе-долу, просто с няколко думички. Да. Ами, то е едно такова силно желание и когато започна да го правя все едно, наистина действителността се оказва по-трудна, отколкото ми се иска. Да, Или отколкото първоначалната идея съм си представила. И тогава все едно понякога спирам, т.е. целта губи привлекателността си. да, защото хубавото е, че го има тази спирачка, нали, защото ти иначе Мгм. ще изхъпиш енергия невероятно много, защото много неща ти привличат вниманието, особено ако са свързани с нещо дългосрочно, с нещо по-ново, по-различно от другите. Но все пак не се отказваш често, си мисля. Не се. Не се отказваш. Той е Марс в Скорпион. Той е в съвпад с планетата, която управлява Скорпиона, Плутон. В смисъл, волята е толкова силна, че ако наистина искаш нещо, то след години може да стане, но ти няма да го оставиш. Мгм. Което така малко, може би, ти действа като едно собствено идващо от тебе ограничение за по-подвижната ти природа. Все едно те задължава нещо да довършиш до край. В смисъл, така ли го усещаш или... Ами, това с довършването до край, то по-скоро е, че имам увереност, че целта така или иначе ще бъде постигната
Да. А, отдадеността, да, все едно вярата остава и действията малко или много знам, че ще доведат до там. Мгм. Не да го зарежеш и да дигнеш ръце и да кажеш край. Да, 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 Мгм. Ами, да. така като добиете умението да гледате хороскопа в цялост, защото той трябва наистина да се разглежда, все пак това е цял човек. Но първо се изучава на части, на стъпки и след това го разглеждаме в неговата цялост. Това е най-важното, което и добре да му се обърне внимание, защото така разбираме човека какво преживява. Ние трябва да разберем той какво преживява, за да може да му бъдем полезни. Няма как иначе да... И за да създадем, примерно да напишем дали ще писме хороскоп, дали ще правим консултация с някого, или ще гледаме на някой приятел картата, е хубаво да съобразим всички фактори наведнъж, защото виждате това какъв поглед ни дава. Иначе другите са накъсани на части. Но и сега можете да пробвате след това нещо, което направихме тая вечер, да пробвате да разгледате хороскопа на ваши близки. Първо почваме от нашия личен, разбира се. И след това може да видите и на някой близък човек или да обсъдите с някой приятел, за да си сверите часовника, да видите в правилна посока ли мислите. Мисля, че добихте ли някаква идея? Дайте ми малко обратна връзка. Да, добихме. Добре, Стана ми ясно. добре. Така успях по някакъв начин да обобщя нещо, което наистина е гигантско. В смисъл, то е Да. наистина всеобхватно. Така мога ли че... да попитам за Южния и Северния възел? Слушам, да, за Северния възел е Да. много, много интересна темата, наистина. Ако искате да си го проучите подробно, сега няма да се впускам в това, то е фиктивна точка в звездното небе, не е тяло. Вижте книгата на Жан Спилър "Астрология на душата". Това е просто страхотна, невероятна интерпретация на Северния и Южния възел. Това са точки свързани с малко по-кармично обяснение на хороскопа, свързани с предишни прераждания и настоящето ни превъплъщение, така да се каже. Като Северния възел винаги показва какво... Жан Спилър е автора. Аз ще я напиша. Има я в PDF, в интернет навсякъде. Има я и по книжарниците. Северния възел винаги действа в наша полза. Сега ще покажа на танчето в хороскопа. И е символ на нещата, които трябва да научим в този живот. Така е официалната интерпретация. В психологическата астрология трябва да се впусна, нали, той е свързан с бащата до голяма степен, нали, има и други обяснения. Ето сега при танчето е в Телец, в първи дом. И ако в това си превъплъщение тя има северен възел в Телец, имаш танче, винаги когато действаш в Не се вижда посока... картата. Кое? Картата не се вижда. Да, Не извинявайте. вижда. Винаги, Да, когато, не. винаги когато действаш в посока... Ето го, извинявайте. Ето това е северния възел, е като една малка скобичка с едно Т вътре, понякога е без Т, защото е true note на английски. Винаги, когато човек действа по знака на възела, това е благоприятно за него и води до развитие, до прогрес. Тоест, един северен възел в Телец, когато човек развива ресурсите си, има самочувствие, започва да печели добре, да се чувства стабилен финансово, това за него е изключително удовлетворяващо. Това мога да кажа с няколко думи. Иначе, толкова добре Жан Спилър е описала наистина какво можем да практикуваме. Сега, на места малко се отнася в
мистични такива неща, които лично на мен не са ми приоритет, но пък може на много от вас да са все пак хората различни разбирания имат. Така че ви я препоръчвам, вижте я. Северния възел си е една много полезна точка. Много полезна. Докато южния казват, той е точно противоположен. Ако един е в Телец, другия ще е в Скорпион, в срещния знак. И ако действаме по Скорпиона, примерно, твърде много се сливаме с другия, много наблягаме на партньорството, на секса, на споделянето, на трансформациите и кризите се, предизвикваме някакви кризи. Това няма да е много в наша полза. Идеята е много широка на възлите, защото те върват два по два, един срещу друг. И знаците са, противоположните знаци са двете страни на една и съща монета. Ще остава така темата отворена, че наистина мога, като почна да говоря, да не спра. Да не ви задържам. Вижте, ако имате нужда от каквито и да било астрологични услуги, съм на разположение. В Astro Studio ще ми намерите всички контакти и сайта ни е доста богат. Има ни лекции, които са безплатни за тегляне. Има книгата, има безплатния хороскоп, има вече отплатените неща, много такива семинари, които сме провеждали, много обучения. Изобщо опитваме се да го поддържаме в един максимално полезен вид. И YouTube канала може да си отворите, там съм качвала разни видеа на много теми, особено такива за начинаещи, как да правим еди какво си, как Луната, какви са нуждите на малкото дете, такива ще ги видите. Така че надявам се да ви е било полезно и това да ви запали по астрологията, защото тя наистина е изключително ценна и не е това, което е популярно да се говори. 12-те зодии, много, много повече. Това е все пак човек, индивидуалност, не е някакъв шаблон, избран от едни 12 броя, а си е цяла Вселена. Всеки един от нас. Така че много ви благодаря, че участвахте, че ми отделихте 2 часа, че и повече, че останахте тук до малко повече от това, което си бяхме разбрали. И ще ви пусна, аз ще го кача в YouTube и мога да ви пусна после линкчето, да си го изгледате, ако нещо сте изпуснали, ако нещо искате да си дозапишете и така. Ще се радвам да държиме връзка и ако нещо има да ми пишете. Много благодаря и за обратната връзка, която ми оставяте в чата. Мерси много, Дани. Моля. Аз много ви благодаря. Моля, удоволствие за мен е да говоря по тази тема винаги. Да, личи. Да. Аз имам асцендент стрелец и ентусиазма ми, нали, нещо, което така навънка се проявява. Момичета, приятна вечер ви желая и до скоро, надявам се. Чао на всички. Чао. Мерси, лека.